Уникален продукт. Представям ви устройството, с което всеки ще се научи как да се кланя. Трудно ти е да се кланяш, не знаеш откъде да започнеш и към кой да се обърнеш за въпроси. Вече няма нужда от това. А имате устройство, на което подробно е описано как да се молиш 5 пъти на ден. Има отделни копчета за всяка молитва. Примерно като натиснеш сабах, сутрешна молитва, подробно ти се обяснява как се учи, кое се учи, след кое се учи. Все едно има някой до теб, който те съпровожда в самата молитва. Така има за всяка молитва. Има за обедна, има за следобедна, вечерна и нощна молитва. Освен това има и за тегляне на теспих отделно копче и това ви улеснява на 100% за изпълняването на молитвата. Другото нещо, което е от голямо улеснение, че има компас. Много често се намираме на места, където не знаеме посоката, а с компаса лесно ще се ориентираме. В комплектът съдържа също и килимче за молитва, книжка, устройството работи на високоговорител, също и с слушалка. В комплекта идват с батерии. Бройките са ни ограничени, знаете къде да намерите, изпращаме и с секунди спиди. Побързайте!